24 бутилки алкохол бяха задигнати от склад на магазин във Враца. Сигнал за изчезналите спиртни напитки е получен в районното полицейско управление в града. След оперативно-следствени действия, органите на реда установили извършителите. Те се оказали криминално проявени младежи от Враца, единият на 20, а другият на 16 години. Откраднатото количество алкохол е намерено от полицаите.